така, ние това искам да питам. Сега ще обясня. Драги зрители, както предполагам сте забелязали, ние сме телевизионно шоу. Какво правят телевизионните шоута? Гледат какво се случва в интернет и после си го прилагат така един на друг водещите. Често срещано явление. Аз сега ще се възползвам от тази опция. Едно клипче в TikTok ми даде идеята да предизвикам моят, един от любимите ми колеги. Не, не, моят любим. Колега Георги Блажев, да видим дали ние ще можем да направим това предизвикателство от TikTok. Дайте да го видим това клипче. Да разберете нещо, какво става дума. Добре, харесваме. Така. А момичето е доста сладко, момчето също не е лошо. И ние имаме куче. Така. Ама е... Чакайте, сега ще видите. Жорка, нашето момиче е по-сладко. Много по-сладко. И кучето ни е по-сладко. Всичко ни е по-сладко. Това е по-хубав от мен обаче. Виждате ли, гледате ли внимателно какво става? Георги, може ли? Не, аз няма да падна. Мислиш, че ще се срещаме. Гледам много подробно. Така, значи, сядаме така, на колене. Сега малко отпред. Така. Разсейвам се. Така. Така. И сега ръцете отзад. Защо става това нещо? Рей, обърка герой. На мен ми тежи. Тежиш ли пак? Тежи ми нещо. На мен ми тежи нещо просто. Така. Така. Чакай. Чакай, че ни гледа Роза Кирилова. Жоре, да си напред. Сви малко краката. Да свия краката така. И сега? Дигай. Тя Янди не го е видял точно. Как е, но просто има по-здрави мускули. Не мога да го направя. Аз мога да опровергая това твърдение, че мъжете не можем да го направим, но както и не. Ще да пробваш. И какво да пробвам? Аз веднага ще го направя. Видя точно да гледаше през цялото време как става, какво искаш. Гледай сега. Тук жените мамят, защото ние като го направим, тук правим 90 градуса. Дръпни малко назад. Чакай, тебе трябва да гледам, извинявай. Мене, гледай. Добре. Дръпни малко ръчичките, нали сега подпираме главичка. Еко. Да, да махам ли? Готова ли си? Да, да, айде. Едната. И сега, дами и господа, туш. Ама, дама, това ти е изнесено по-надолу. Аз бях... Ще сетиш? Видя се истината. Жените са по-умни от мъжете. Много сложно упражнение. Няма що да се вика, но правят го хората. Видя ли моето момче? Аз и това с това съм го правила. Почвам да имам някакви съмнения за себе си. Можеш ли да кажеш какво ни отговарят зрителите? Захващам се. Ние малко във връзка с това, което Криси разказа, разкритие за Шарън Стоун, на Шарън Стоун имах предвид. Бяхме вдъхновени да попитаме кой гаф от миналото си бихте искали да изтриете. Ох, и Вивиан долна черта Дайс ни пише това, че се омъжих на 22. Млади са. 22 е малко, да. Може да, малко така е. Така, бе, 5-6 години гафове одма изтривам. Добре, че съм с житейски рестарт и само аз и ги знам. Никой. Много гафове и всички с добри спомени, защото аз съм си аз. Ако трябва да изтрия нещо, означава, че изневерявам на себе си и се превръщам в лицемер. Може би да, има нещо такова. Тук ни разказват за един, то не е точно гаф, но неловка ситуация на работното място. Аз съм зъболекар. В кабинета влиза човек от малцинствата. В ръката си държи изваден зъб с златна корона. Иска от мен да му го сложа. Питам го откъде го има и той ми вика, цитирам, от един умрел. Шокът беше пълен, зъбът не му го сложи. Еми човека... Чудех се дали да го включа тук, но... Да. Добро утро, работя в детски център. Работата с деца е неописуема. Неописуема, обожавах това, което правех. Най-абсурдното нещо, което ми се случи, беше когато един баща си сплю дъвката в ръката ми. Беше потрясаващо. Усмихнат ден, усмихнат и на теб, Йорданка Гранчарова. Така, и видях как правят секс един колега, счетоводителката на фирмата. И може би човека иска да го забрави това нещо. Но понеже си говорихме за провинция и столица, ще ви кажа аз какъв гъв бих изтрила. Значи преди време в студентските си години исках да си измия терасата и в Плевен го правихме, като листвахме една копа вода на терасата. Обаче се оказа, че малкото мъркуче не е включено в улука, който отива надолу и от първия етаж чух Селянка! Какво? Не се ли научихте, че не се мият така терасите. Да, така. Има и такива моменти. Гаса, това е положението. Искам само да видите, че Рей намери правилното място на панелистите. Да. Ето, Рей показва в ефир как стоиме така обикновено. Това е Гери, защото при това положение трябва чучура на този, който е на най-високия етаж, да е най-дългия. Аз съм на най-високия етаж.
Юг. Аз живея на първия юг, а това случайно ли? Абе, Жоро, това сещам се за твоя разказ за емоционалния багаж. Щеше да е много готино, ако може и така да преработваме гафовия багаж или как да кажа, не знам. Да го махам. Да, не е лошо. Абе, четете ми книгата, да, това искаш да кажеш, нали? Прочетохме, Жоро, прочетохме, няма чете, ма я прочетохме. Много е хубава, между другото, препоръчваме на всички. Тя е интелигентна, твоята котка, Бодолин. Сега аз обаче веднага една среща искам да ви предложа с Хилда Казасян, част от звездното жури на Като две капки вода. С нея ще си говорим дали винаги може да даваме точната оценка, да сме безпристрастни, когато я даваме, и за това кога е по-добре да замълчим. С усмивка. Ако можеш да опишеш две капки вода, предаването само с една дума, коя ще да е тя? Приключение. Въпреки, че не ми е достатъчно въобще с една дума. Интересно ми е, възможно ли е да оценяваш съвсем безпристрастно, особено като ги познаваш вече? Да, затова помолих да изчакаме малко, да минат няколко участника и след това да си говорим, защото самата аз си задавах тия въпроси преди това, при положение, че тези хора сме ги виждали вече всеки един по 12 изпълнения имал до сега. Но виж как невероятно различни неща изкачат в тях и мисля, че ни чака един много, много интересен, много слава Богу и смешен сезон, защото аз се преценявах, че те са толкова добри, че щеше да ми липсва това нещо, което наистина да те кара да се разсмееш с най-хубаво възможно чувство. Ето един Васил, който има такова невероятно усещане за самоирония, неща, които аз страшно много ценя всъщност, защото всички знаем, че те са фантастични изпълнители и сега са много по-важни другите качества, които ще излезат в тях, които мисля, че са много интересни. Направи ми впечатление нещо, което каза, че се натъжаваш, когато гледаш хубави филми и слушаш хубава музика. Да. Защо? Не знам, винаги, когато слушам каква, тя може да е много жива музика, но когато е много хубаво направена, мога да се разплача даже. От мънички съм била така. Когато виждам нещо, което е направено толкова качествено, че да ме докосне, винаги, абсолютно винаги това ме разстройва по някакъв начин. Това си е някакъв мой начин на усещане, не знам. Определено можем да кажем, че работата ви е да говорите. Но кога е по-добре да замълчим и ти самата кога губиш думи? О, много пъти. Аз въобще не съм от най-приказливите хора, всъщност, както да не си личи, може би това, защото тук това е моята работа. Когато съм много възторгната от нещо, наистина загубвам думи. Когато нещо ме вбеси, за хубаво или за лошо, пак загубвам думи. В общи линии съвсем човешко нещо, според мен, е това да онемееш от хубаво или от яд. Как тактично замълча. Да. Сега, за журито, да, според мен човек може да бъде безпристрастен. Аз съм бил жури в две капки вода и съм бил абсолютно безпристрастен, което може би не е съвсем правилно, защото когато има един участник, който се справя перманентно много добре, и ти няма как да не му дадеш добра оценка, може би пък ставаш малко досаден с това и някой викат, абе, вие братовчеди ли сте нещо, роднини ли сте, че така. Да, да. Но пък винаги човек трябва да бъде безпристрастен, защото има други участници, които ако единия се е справил по-добре от другите, и то е видно и очевидно това нещо, как можеш да не му дадеш най-висока оценка, а да дадеш на някой друг, само защото другия е бил... Ние участваме двамата в това жури, да речем. Аз съм сигурна, че и двамата бихме могли да бъдем абсолютно безпристрастни и да посочим за най-добър различен човек. Защото има субективизъм. Аз няма да преценя колко добре пее, но ще се възхитя от нещо друго, което е направил, и няма да... Да излъжа или да дам някаква невярна оценка спрямо моите критерии, ще дам най-високата оценка на някой ти на друг. Това не значи, възможно че... е ти да дадеш 10 на някой, примерно аз на същия той да дам 8 или 9, но не е възможно примерно ти да дадеш 10 на някой, а аз да дам 5, примерно. Да, но ако някой се справя перманентно добре и винаги получава високи оценки, а пък друг се справя зле и веднъж се е представил малко по-добре, не мислите ли, че тогава на него му се дава по-високата оценка? Само да ви кажа, колеги, на трета страница от сценария Рей даде оценка 2, така че нека отпадне тази част.
Да. Освен това, когато се говори за оценка в изкуството, това е изключително деликатна тема. Смисъл да се дават точни цифри, защото това е много субективно възприятие. Но мен ми беше интересно и това, което тя заговори за кога да замълчиш. И да ви кажа, аз трудно замълчавам, между другото, обаче, кога е много ценно да се замълчи. Ако ти си в някаква компания и някой знае много и ти е много важно да измъкнеш информация, е по-хубаво да мълчиш, защото когато човек мълчи, тогава чува повече какво казва другия. И освен това, понякога мълчанието крещи страхотно. Ако много си ядосаш, много се нервираш, някой те обиди и ти край замълчаваш и това е по-страшно, отколкото ти рада да излееш и да кажеш нещо. Така че мълчанието... Ай, като си ядосан, трябва малко да мълчиш. Защото тогава лепваш, лепваш етикети, квалификации и не можеш да си върнеш думите. Тя Николчето той няма ти тази тирада за мълчанието, трябва не да изнесеш. О, добре, че няма Николчето, че няма да има предаване, щеш да от нейна страна участие, щеш да тича с Рей наляво. Не, Роклята. Давай, Роклята. Айде, Шарън Стоун. Всички сме с тебе. Кажи Шарън Стоун. Така, виждаме една реклама, продължаваме след това. Пукаме, изяде сценария, сега почна мен да яде. Няма да се разберем. И на мен не си ми давала така да правя. Панелист е великолепен просто. And even Lana Turner smiled.